Здравейте, приятели, на моя канал Яши пътувай с мен. Днес ви предлагам една изключително вкусна, лесна и бърза вечеря. Предложение за вечеря, разбира се. Това са пълнени кюфтета с моцарела и са много-много вкусни. Кюфтета принцески. Ето сега ще ви разрежа едно кюфтенце, за да видите как се е получило вътре. Ох, как апетитно се е разтекло. Така да видим. Ето го. Виждате ли колко е апетитно? Пуши-пуши, още е много топличко. И много апетитно. Рецептата наистина е много лесна. Кюфтенцата са много вкусни. Така че изгледайте видеото до край и си ги пригответе вкъщи за вашите семейства или за някой празник. А сега да започваме рецептата. За рецептата ще използвам 1 кг кайма смес, биволско и телешко месо. Може да използвате каквато кайма имате, стига да е малко по-качествена. Телешка, плъшка, смес телешко и свинско, стига наистина да е по-качествена каймата. И сега започвам с подправките. Добавям малко сол. Винаги внимавам с солта. Добавям и чубрица, която е мляна. Внимавайте с мляната чубрица, много по-интензивен е аромата, отколкото на тази, която не е мляна. Добавям и кимион, много обичана подправка и много полезна, противовъзпалителна. Добавям червен пипер. Не обичам черен пипер, затова не добавям. Вие ако обичате, може да си сложите. Използвам и подправка за бургери. Тази подправка я купувам от Гърция. Тя е смес от няколко подправчици, но пък дава изключителен аромат. Винаги си я купувам, когато хода в Гърция, защото много добре овкусява. Може да ползвате и подправка за кюфтета. Това са всичките подправки. И сега умесвам каймата. В каймата не добавям нито яйце, нито галета, нито хляб. Просто така, както си е каймата. Много повече ми харесва, усещам месото, отколкото с всичките му там брашна, теста и т.н. каквото се слага хлябове, галети. Предпочитам по-естествените и по-натурални вкусове и консистенция, разбира се. Искам да усещам месо, а не тесто. Няма нужда от пълнители, има нужда от качествена храна в организма ни. Така че, моят съвет е, опитайте, ако имате качествена кайма, да не добавяте никакви хлябове и галети. Ето така, хубаво умесвам каймата в рамките на няколко минутки. След което ще оставя малко да се ароматизира, да се откуси и чак тогава вече започвам да оформям каквото ще правя. Роладини, кюфтета, бургери, каквото искате. Готово. Каймата ни е готова, умесена. Оставяме малко да се ароматизира и след това продължавам нататък с рецептата. След като съм си умесила каймата, искам да ви покажа и плънката, която ще бъде в самите
кюфтенца или бургери, питки от кайма, както искате, така им казвайте, много са вкусни. Така че ви препоръчвам да пробвате тази рецепта. Тук съм си настъргала 300 грама моцарела. Може да ползвате и някакъв хубав кашкавал. Но аз имам моцарела, много често я ползвам вкъщи. Много ми е по-удобна и по-вкусна. Така, към моцарелата добавям и 2 яйчица. Разбърквам, така че да се смесат. Все едно ще правим принцеси. И понеже ще правя 6 такива питки от кайма, сместа също трябва да бъде разделена на 6. Приблизително еднакви части. Винаги така, когато трябва точен брой, винаги предварително си разделям всичко, за да може после да ми е по-лесно, като слагам горе-долу да бъде еднакво. По същия начин и каймата с мокри ръце разделям на 6 приблизително еднакви части. И с мокри ръце оформям 6 топки. Или по-скоро 6 питки. Ето първо на топка, след което ще го направим и на питка. Или на голямо кюфте. На бургер, който няма да е пълнен вътре, а отгоре. Ето ги моите питки от кайма. Сега с лъжица, намокрена лъжица. Тук да ми е удобно. Ето така натискам питките и ги разтилам, така че да направя в средата отворче, в което ще сложа плънката, която ви показах. Ето ги вече разтланите питки от кайма. Получиха се нещо като гнезденца или като пици. Като малки пици от кайма. И сега в тези гнезденца поставям от плънката. Много хубави стават. Съветвам ви да пробвате рецептата. Наистина много хубави стават. Много са вкусни. Освен за семейна вечеря, може да си ги приготвите и за празник. Ще впечатлят гостите ви. И преди да ги сложа във фурната, отгоре ги поръсвам с риган. Много приятна средиземноморска подправка. Дава превъзходен вкус на пица. Вкус на пица. В Италия и в Гърция ригана се ползва много. Ето така са изглеждат моите, не знам как да им кажа, принцеси с кайма и моцарела, или пици от кайма. Както и да им казваме, важното, че са много красиви, много вкусни ще станат, много ароматни и ще са чудесна семейна или празнична вечеря. Хайде сега към фурната. В рамките на 30 до 40 минутки наблюдавайте ги на 200 градуса. Трябва да станат готови. Ето ги, приятели, готовите вече опечени, пълнени големи кюфтета. Виждате ли колко са златисти? Ухаят невероятно.
Моцарелката се е запекла апетитно. Изобщо са много, много вкусни. На вас ви пожелавам добър апетит и си пригответе тази вкусотия. Ще останете доволни и ще ми благодарите след това. Дадох ви една прекрасна идея за вкусна семейна вечеря. Приятели, ето това е моето предложение за сервиране. Свежа сезонна салата, вкусно пълнено кюфтенце принцеска, така че ще зарадвате всички вкъщи, ако приготвите тази вечеря. И харесайте това видео, оставете ми коментар и го споделете с приятели, за да могат и те да се насладят на тази вкусна вечеря. До нови срещи в следващото ми видео. Чао, приятели!